Аз съм Кими. Аз съм Силвия и ще почваме с лежанка. Имам чувството, че гърдите ми ще гръмнат вече. Една приятка изтегна. Разкажи как си искал да станеш учител по английски. Чуваме някакво на фризьори, аз смърда там на пържоли. Аз съм като Венци. Финската версия на Венци, защото сега отиваме да правим лежанки. Сега слагаме 150 кг на лежанка. Направо, за загрявка. Колко повторения ще направиш горе-долу за загревка? Аз правя по 15. Твоите малко по-голяма тежест. Що бе? Тя не ни е много по-голяма тежестта от лоста. Да, той е те, Да изглежда по-готино, като има такова страни нещо. Колко слагаш? Еми, 5. Само 5. Еми, ще видим докъде ще стигнем. И тази серия как усети? Много добре я усетих между другото. Аз съм напомпана по природа. Ти при добри направо, бе. Нали трябва да направя 15, просто ги правя по-бавно. Дай вече. Айде, ние превземаме, да ще видим. Ми то вие вече сте го превзели. Айде, Венци, Анна Вара. Чакай, бе, този монтаж как да стане? Ти я свърли в небето тази щани. Не, това е още загряща, да кажа. Петиците вече са работни. Когато ти изглеждат леки. Трябва да сложим по-тежко да се изфукаме, нали? Че няма го правим точно както трябва. Ние ще се усъвършенстваме с времето. Венци, много ли сме силни? Ами не знам, толкова съсредоточени изглеждате докато правите това. Твоето лице беше някакво каменно. Всички ни трябва сега. Птички. Много сме здрави просто. Чувствам се много мощно. Да. Ние се опитваме. Позната е, да. Да заснеем едно видео преди няколко дена, ама... Как ти дойде лежанката? Много добре, усетих я да влиза директно в гърдите. Оператора не беше вкарал това, къде се записва. Да, като хората ни го беше Да, карал. и записахме цялото видео 3 часа и после не излезе никой звук. Да, и ние не разбрахме, защото сме тъпи. Даже не беше обработено. Това видео избухна ли вчера с лаваша, мед, дето... Не избухна. Никакви гледани. Аз само те гледам как слагаш скир с мед. И ръсиш от пакета с протеин, то няма нищо. И само някакви 2 кафяви 15 страни, така и. После ви казват, то аз усетих някакъв вкус на протеин. То като канела такова си го поръсил само отгоре. Не е лошо да почнете да бутате с краката. Значи това видео е как момчета се научат да тренираме правилно, защото ние не знаем как. Тя има арка, он носи добре ръката по гърба. Давай, колкото можеш по-надолу. Той Венци ще ти помогне, ако случайно тръгнеш да изпускаш. Чакай, ще мога. Е, това и ние с Алекс го коментирахме, защото момичетата изглежда така, все едно имат едно последно повторение, дето избутват и все едно няма да могат да направят повече, ама след това бутат още 3-4 пъти. Аз това го зачитам за 6 пълни. Те спълни. Ми сега ще видя колко ще Добре. направя. В смисъл формата беше добра, просто нямаше full range of motion. Така трябва да си ти тук очите, в смисъл под лоста. Бутате малко е така леко неравномерно. Не бутат равномерно, ами е така. Защото като се опитам до много надолу, едната ръка, като ми е по-силна, бутам леко повече с тази, която ми е по-силна. Ама можем да го коригираме. Можем, да. Ама с по-лека тежест. Ако съм малко Мен ще е по-съсредоточена, няма да го правя. Ние всичките упражнения си ги правим почти с еднакви килограми. Ама изглеждаме различно, нали, особено в горната част. Значи майка се наражда. Защото ние приличаме ли си според теб? Не. И двете си не учи, и двете те руси. Защото на нас много често не ни си казваме ме, даже, че сме да. близначки. Защото днес се чувствам нещо силно. Взел си някоя друга субстанция. Витамин С. Цинк. Ако това нещо го дигна над 5-6 пъти, има нещо. 100 кг не съм дигал от много време. Ти имаш още едно. Още едно имаш. Няма да искам. Не знам дали ще ме спасиш. Той не вярва на кимито. Да, Тя е много здрава, нямаш аз ми не знам доверие. защо. Аз ще спътвам. Давай сега додолу, не дей да мислиш колко повторения ще направиш, важното е да стигнеш до отказ. Потай с краката. Сега би трябвало много да си го усетила, защото стигна до отказ. Аз викам да направите по 3 серии, една изпомпваща с 20 кг, което може. Вече днеска ми каза, че съм доста по-слаб с тази тениска. Дори и те ме обидиха, но съм като натурален. Ами по принцип изглеждаш като на зопама. Аз как го виждам, изглеждаш като мен. Еднакви сте. Това нещо се смаляваш, честно ти казвам. Трябва му Ти тук викаш, че въглехидрати не ядеш, води фърляш някакви. И да си на някаква диета. лазаня, Бавно или бързо да ги правя? много бързо. Айде, скоростно, 7, 8, айде, 10, 9 пропуснахме, 11. Силвия, брой моля се, че мен... 21. Числата след това.
Щях ми те ти е изпържила мозъка вече. Искам до 30 да ги направи. 25. Да бе. Ай, Опа. Още. Давай, че си почуваш. Я да стига да стига ми бута. Давай. Това се едно да падне от клон и ти пак да качиш на клон. Айде, бутай. Не мога повече. Как си не можеш? Ох, боляха ме ръцете. Еми не броя. Ми да кажем за... 10. Айде, не знам. 11. Имаш да набаксваш космически Ай, после ще видим. А малко е бутни лоста, бе. Че какво на мене... Как и ми направи повече моя подкрепа, айде. Да, ама че ми буташе лоста. Това не е честно. Не си буташ Да бе, сигурно. Не бе, няма да го оставаш, не леш. Аз трябва да науча вас двете как взаимно да се пържите. Може да го оставаш, ало, бутай още. Ой, да. Ще можеш. После ли гавиш сега? О, Да ме гърди. нищо да те боли, давай. Мен не ма ли болят гърдите, като филмам на лежанка? Ако умря изведнъж така. Това е много гадно, аз ти казвам. Аз просто не искам повече, разбираш ли? Аз мога да направя още, но не искам. Дай на мене Аз направих около 50 Ми омръзна. повторения, не искам повече. Ай, сега си правим второто упражнение за гърди, няма да правим трето, защото се изпържихме да. много сериозно тук. Ай, сега отиваме да правим флайс. Имам чувството, че гърдите ми ще гръмнат вече. Давай да бълкваме. Айде, ще тъпчем Макдоналдс след то виж. тази тренировка. Аз вчера слагах, пълна тежест тука. Едно време дигах и самата машина. То скъса се. Еми, какво сега ще правим? Ние може да правим флайс на... На кабелите. И ми викам най-малката тежест да сложим тук. Връщам жеста, че ми свалихте 20 Ма много ниско, защо е бе. толкова ниско? Венци не сме толкова ниски. Ето вижте, перфектно. Ама то не е най-съща височина, Венци. Да. Много неравномерно. Защо бе? Нещо искаш да ме саботираш. Още от самото начало. Забелязах, че с едната ръка буташ повече и искам да се изравнат. Ма толкова много ли бута? Толкова много. 3-4. Ефни са, аз ти казвам, че те са някакви бахи изради. Не ме разсмивай. Ай, стига толкова. Това трябва да го правим с по-леко, между другото. Една приятка стегни всичко. Има, тук има. Що се усеща? То се едно си гледам моите гърди, май. Това може да прави бицепс така. Реално можеш, обаче не... че те предпала, Това нормално ли е? Стига си снима краката, бе. Никой не иска да ти гледа краката. Я да видя. Абе, те май са ти по-релефно от преди. Силвия изядоха ния буркан с нутела. Много беше вкусно това нещо. Ама с тренировки не става, ало. Не става. Аз какво да направя, искам като Венци. То трябва храна. Женската версия на Венци, защото аз не мога да си Тя на направя Силвия ръката е много порасна напоследък, между Не е другото. порасна, Преди, знаеш каква и беше? Преди беше някаква е такава, а сега Да, гледай много колко бавно масивно. прогресира. В 9 клас, като дойде, беше такова кръстче и само идва с една блъска тук и са ни дънки. Здрасти, аз съм Силвия. С Климентина, между другото, имаме еднакви оценки в училище. Имаме някакъв еднакъв мозък. Мислим по един и същи начин винаги. И утре имаме тест по химия, ама Ние една от нищо не двете сме учили. Аз даже не знам къде ми учим. И аз даже не знам къде ми И- е учим. Пратете това на госпожата си по химия. Да, ще го пратим. Какво ти е химия, бе, човек? Започва. Какво ще правиш тази химия? Много неща, но... Да, всъщност. Той на Венци не му помага химията, виждаш ли? Значи не е толкова добра. Нали така, Венци? Дали така? Съгласявай се. Не. Викам, че химията не е хубав предмет и в училище, и в живота не помага. Да, аз Да. съжалявам, че съм на химия. Такова аз не съм. Разкажи как си искал да станеш учител по английски. Как съм кандидатствал? Аз бях ходил на борса в септември месец да ми търсят работа. Защото реално на нашите ме накараха. Да не ги разочаровам и отивам вече на борсата. Аз съм някакъв такъв обръснат, приличам на 18. Жената там на 50 ме гледа като дете. И ме пита, какво търсиш тук? Аз казвам аз тъкмо завърших висше за учител по английски. Искам да кандидатствам за работа. Нали, как става процедурата? Значи най-голямата усмивка, която сте виждали на човек, направи тази жена. Толкова се зарадва за мен, някакво беше горда, Тя показва си дипломата и тя на жената и се изсветнали очите аз чак. седя там с диплома, с всичко. Младежта иска да се развива, да просперира. От това момче стане човек. И най-накрая трябва в YouTube. Нали сте ти предложили Как да работа в някакво училище, да било от вас? В един което си училище има свободно работно място. И нагледаха ми там един сайт да проверявам за свободни. Аз чуда сега да се разправям и да хода там. Значи трябваше да си пишеш CV. Да. И мене това ме отказа.
Мързеше ме. Да. И И затова вика отиде при сега, нас и ще запиша пошла. някое видео. Майка като дойде тук и взеха да я поздравяват и нея на улицата, като с мене. И си вика, значи около Венцето се занимава с това. Има потенциал в това Да. момче. Аз вчера нали те питах дали майка ти е разочарована от това, че си станал ютубър, а не учител. Твоята майка То май разочарована свършихме ли е? тук. Моята майка се въртее много сега. Между другото, в нямам почва да му поликърва. Колкото сайд ефект. И не удържа, ако на камерата ми може би от... Не просто си изгърбен. На химия ли изглеждам? Според мен Силвия не е натурално. Да. Чая ви. Според мен ти ли си Я направил? флекси много гледал. Аз съм най-натуралната от всички от тук. Много гледал. Сопа. Чая ви ми. Не е в огледалото. Главата ми, защото там изглеждаш по-голям. Да. Ти не снимаш на мене в момента. Не, твоята глава просто... Аз Ти съм не си по-интересна. важен. Гледай, той не може го бутне. Венци за всяка серия изглежда така, се едно току-що се е напушил, разбираш? Да, наистина. С червено лице, червени очи. Даже имаше някакъв коментар под някое твое видео. То винаги си напуша. Той използва снус, ама го крие. Един път отивам аз в Венци и той ми отваря една кутийка от тестъп и ми изважда едно такова беличко. И ми вика, знаеш ли какво е това? Черпиха ме. И аз викам, не знам. Това беше първото нещо, Това, което съм... това си помислих, че е такова, дето влагоабсорбатор, дето го слагат в храните. И викам, сигурно е такова. И Венци ми вика, не, това е снус. Искаш ли? Че ме е страх да го взема. Аз си го вкарах в устата и го изплюх. После си ми го предложил. Може да съм ти го предложил преди да го изплюя. Аз му викам, нали, не искам, и той вика, добре, и си го затвори в кутиката от тестъпа и си го прибра. Да има, за всеки случай, то няма проблем да имаш снус във вас, да. А сега нямам. Ние сме готови тук. Да, ами сега трябва да Айде почваме да почваме. правим трицепс. То с това бе, това не го усещам аз. Как го е трицепс? С трицепса? Да, с това не го Ми с усещам. какво го правиш? Въже или като къс лост, дета. Не знам, то, защото въже сега. Като се навеждам и направо... Първо мога да направим видео с тренировка за крака. Между другото имаше доста много това, дето го бях пуснала да тренираме крака. Те хората много се интересуват от това как да се развиват запис. Да, особено много мъжката ясно. аудитория. Съм по-силна от Клементина. Вие какво си Мръдни мислите? малко мръдни Съм малко. по-силна от Клементина. Съм като бизон. Как се стягат вените? Така направо, чай си спра кръвотечението, да се изпомпа малко. Тази вена, виждаш ли? Тук знаеш колко често се порязвам. Както ми излезна тази вена и вече ме е страх да разгръщам листи. Пак трябва да си спра. От тук трябва да спреш кофта. Да, от самишност. Неутрално. Тук на бицепса много ма Ще направи кефи. след двете серии 3 бицепси си А готова. оставам и те веня, след нека се прехвърлим към която се прави. Ето ми се зачерви ръката вече. Ма това нещо не го усещам точно в бицепса с То и с аз това. не знам, що обаче Не е много хубава неудобно. Да, представа. Че смени. А то има ли такова въже? Аз не мога да видя тук. Там има. Много е трудно това, не знам що. Ти е, защото си слаба, разбираш ли? Аз съм много силна. До преди 5 секунди тук ми викаш, че съм някакво животно, някакви взимам стероиди и Ти така. не взимам, аз просто се ебавам, разбираш ли? Ти за нищо не ставаш. да. Това са Гледай какво е това нещо. Двулична е. Аз мисля, че този канал ще стане само за простотия. Покажете си китките. Прямо моите. Гледай някакви еднакви. Оле, виж колко съм бяла. Моята е малко по-голяма от вашата. Все едно не съм Мъничко ходила на море от 5 години. О, почивка правиш нещо, ми се струва. Силвио, Не е добре за мускулната Тихичко. маса това. То си личи, че тя много почива. Тя няма никакъв прогрес, разбираш ли? Преди една година изглеждаше по същия начин. Нали така? Стегни се малко, момиче. Не те ли е срам? Ходиш тук Силвио, може пой, че ме разсейваш. цял ден ходиш на фитнес. Накрая какво? Гледай. Ако вчера деца гърчи тук. Ще набия. Ще си го направя на друг серия и ще правя по-леко. Какво е това по-леко 5 кила служи? Аз ви казвам, това е просто никакъв прогрес. Не, чакай. Това вече е прекалено леко. И прекалено е. Иначе извън залата изглеждаш като някакъв червен, май. Отрязах си косата. Знаеш колко ме заболя. Тази фризьорка ме измами. Да, Вика, бе, аз аз ще ще ти ти взема кажа. само един-два пръста и само вика, то се едно, нищо не съм ти отрязала, само е така ми прави косата, аз само гледам как ми е до тука. Значи ти е до задната. Да, аз така се харесвах. Като сме в Даскало и ние седим на един чин, косата е в моята тетрадка. И аз само И ти винаги, аз много се дразна, като ми я настъпваше, Да, така бе. се слага. Ми аз какво да правя? То косата ти на целия чин. Като миеш чини и то косата ти не отиде ли в чините? И аз се връзвам, аз да не ходя постоянно с пусната коса. Венци, ти ако си мислиш, че ние мием чини, само ти трябва да миеш чини. Да, ти ме оставаш аз да мия чините. Ама аз ти готвя. Така ли? Така. Там с Данчо дед ви изготвих всичко и след това изчистих. Аз изчистих. Така ли бе? Да. То и аз чистих. Ама малко. Какво малко? Аз там, докато ви пържех пържолите, се умирисах. Първото, което е, вие там си говорихте, само отиваме някакво на фризьора, аз смърда там на пържоли. Малко парфюм, че е готов. Да бе,
фризьорката е така, ако цяло бе, момиче, много хубаво мириш така. Не, то ръцете ми миришаха. И не можеха да ми се отмиришат поне 3 дена след това. Клементина, между другото, е момичето, което ползва най-много дезодорант в историята. Така имам 3 дезодоранта си. Тя през в момента. 20 минути се пръска, ама ви казвам, по 3 минути е така. Навсякъде. После слага един парфюм, втори парфюм. Направо, абе давай, тя ме задушава. Ти преди дискотека. Оле. Някой път, като Направо, ходим не знам, човек. Тя сигурно, ако лапне една Е, така. искра, ще запали цялата. Тя има навсякъде дезодорант. Където и да е, просто вади го оттам и... Между другото, знаеш кое е странното? Ти се пръскаш с толкова дезодорант, в началото мирише и после се едно... се отмирисва. Да, се едно... Не, ти просто Нормален свикваш със самата миризма и не усещаш. Колкото и да се напръскам, то след 5 минути няма да го усещам. Да, винаги мириш на хубаво. Какво? Ми да. Плюс една ден. Тя стана 11 от 10. В атлетика вчера дойдоха поне, даже снимах венци си на момиче. Имаш хареми. След прическата повече ли станах? Най-де е повече. Жив и здрав да е този фризьор, значи. Ма ти май пак си за постригване след малко. След малко вика. Сега ще ходя на лазерна епилация. Да, ти ми каза. Те от този зуб. Да, витамините. Тук се виждат страничните ефекти вече от зуба. Да. А ние ще правим ли още серичка? Не, да? свършихме. Другото, колко хора са се питали в твоите реквести, не в реквестите ми на сторито ти, дали си имам приятел? И може би 5-6. Мислите, че аз съм с теб. Не, нямаше такова. Ти като снимаш с ново момиче и те се преориентират. С колко момичета снимах? В смисъл, ще могат да ме нарекат играч. Ще ви издадем една тайна. Венци е с едно от момичетата, с които е снимал, но няма да ви кажем с кое. В смисъл, вие си преценете. Те ще го пробвам, че никога не съм го пробвала. Иначе усещаш ли го? Вие рамо ще правите ли? Да. Ще правите трицепси преди рамото. Ами не знам, аз винаги съм свикнала да завършвам с рам. Колко е обратното, да завършите с трицепси? Рамото преди трицепса или рамото след трицепса? Аз рамото правя в отделен ден. Ти го правиш с краката май, да. И то като първо упражнение. Аз винаги го правя най-накрая. Трябва да избирам да го направя преди. Защото е сега, като си е така и буташ, трицепса, ако е уморен, ще путнеш по-малко тежест. Пускате ли тренировка? Случвало се е. Да, обаче после си наваксваш. Да. Това, ако ми се случи да пропусна тренировка, си го правя като rest day. Като седмична Ние си ги изчисляваме. Ми 5-6. Даже май са 6-7, защото като ходихме в Уеста, всеки ден се Не, аз не тренирам всеки ден. Аз поне 1-2 ден. Да, и аз така. 1-2 дена си ги оставям рест. Ако тренирам всеки ден, се изморявам. На третата, четвъртата тренировка вече не ставам за следваща. И е по-добре да си починеш, отколкото да се натварваш още. Мисля, че ако имаш време, така е най-оптимално. Ако си ги разделяш, не правиш цяло-тяло. Защото има хора, дето идват, правят цяло-тяло всеки ден. Ние в началото с Кимито, като не разбирахме, правихме тренировка по супер много време, по към 3 часа, нещо такова, в която включвахме упражнения за цяло-тяло. Нищо не правихме общо. То реално сега тренировката ни за крака пак е 2 часа и половина някъде. Да, тя е доста голяма тренировка. Да. За крака. Аз вчера бех с тех в залата, тренирам гръб, те тренират крака и чакам да свършат. Приключих за около час и 15 минути. Имах време да си направя още една такава тренировка, докато ги чакам. Правиха 1000 серии. Особено за хип тръста, там докато си ги наместиш тежестите, Да. то много време минава. Ако имаш много почивка между сериите, защото вчера примерно си говорихме пълни простоти пред цялото Да, време. ето ние... Да, тук ли ще правим бицепс? Ами да. Давай. Добре. Вие на момента си го измислихте упражнение. Просто машинката ви беше близко и тук ще. Може да взема метъра да ви измеря ръцете. Тонените са по-големи със сигурност. Може и да са ни еднакви. Може да са ви еднакви, не знам. Колко повторения направи? 12 мисля, че направим. Колко повторения е добре да се правят горе-долу, защото ние правим между 10-12 на работните. 12-15. Има хора, където казват, че 8 са най-добре, нещо такова. Малко индивидуално е, обаче Аз никога не съм пробвала да правя по-малки репове. Смисъл, опитвала съм се за една-две тренировки, но после пак си ги правя повече. някъде 10-15 повторения или просто серията им да отнема някъде около 40 секунди. Защото ако правиш 5 повторения, примерно правих петици на лежанката и цялата ми серия беше 15 секунди. С 15 секунди кръвта няма да ти напомпа хубаво мускула, Да. няма да седи вътре. Чудно ти колко мислиш, че са ми ръцете, защото нали, с ким ги мерихме там. Може би ще са около 40 и нещо. Аз обаче бях... не, мисля, че аз бях най-близо, нали? Да. Кристина каза 36, на теб ти бяха 37,5. Може би ми изглежда като 40 нещо такова. Са 41-42. Може би са 40. Я си стигни ръцете. Да. Глед. Не, неговите са по-големи.
имаш много добър ген да растеш. Да, ама не се възползвам особено, да ти кажа. Тук като си момиче, Да, малко... да. Малко ще е прекалено, ако тръгна, нали... Да, според мен повече от това, което си в момента, няма да ти отива. Да, да. Слабна нещо. Как така съм отслабна, бе? Знам бе, нещо по-различно изглеждаш от началото на видео. Пак нещо ти прещрака. Помазна изглеждам ли? Да, малко помазна. Ой, замазни нещо. Да не яде нещо в тази дека. Изядох един бургер. Колко ще взимаш? Ми не знам колко искаш. Аз ще взема 7. Ай, няма да се правя на голям комплекс, аз ще вземат 7,5. 7,5 ли бе? Да. Ти преди правиш повече. Аз мога и с повече, ама няма да се правя на комплексар Нещо днеска. последните дни много отслабваш. Знам, ям повече между другото. Отслабвам повече. Това е много Малко странно. като някакъв черви изглеждаш вече. Не ми харесва особено. Взех 15. 7,5. А, ти си взел 15 общо. Тя е Кими, т.е. 15. Тя е 7,5. Той ти си столква. Съм с 15, 7,5, 7,5. Не, добре, стига. Климентино няма да е бавам повече. Ма това е бавка ли беше? Охчей, Ти че... докато беше в това. Ми не докарах до край. Тя се забави много някъде. Много по-прави. Тайна. Венци така по-атрактивна ли са? Ти би ли тръгнал с мен, ако съм толкова висок? Ти, Венци? Нещо, май не. Сега виждам как вие гледате мен. Що бе, ако си щупиш двата крака и си вземеш от нея жестоките Станеш шали съм без. стане добре. Даже и на пръсти, в смисъл аз не мога да стана като хората, ама пръсти не могат да ви стигна. Сега колко сме високи според тебе? 1,80. и нещо. Охо, много е яко да си метър и 90 нещо. Вижда всичко, нали? Да? Да. Метър и 80 или колко си ти, да. Толкова не е. Венци, ти ми ставаш за приятелка и ти си по-нисък от мен. Сравнително нисичка съм. Да. Сега вече не си ми приятелка, защото като слезнах от тук... Вече се чувствам нормално. А, Венци, да не апгрейдваш. Трябва да си по-силна от мъжете. Или поне от момчетата в нашия клас. Тия за малко назад. Не Сетите, искам. ми взеха много. Ако искаш аз да ги взема, няма проблеми. На мен няма да ми тежи. Ама не, вижте. Огледалото ли прави някаква илюзия ли? Аз съм огромен. Еднакъв си се огледалото, ако това те кара да се чувстваш по-добре. Да. Аз съм много добре, бе. Само вени ми липсва. То от витамин С. Но трябва да кажеш сигурно на коя марка е, че и аз имам, ама нямам такива резултати. Да. Той от Dark Web си ги взима, то затова са по-различни. Те са там примеси някакви. Да, да. Те са някакви... Те са смесици. всичко в един хап. Да, да. Всички витамини, които имаш нужда. All in ones. Ма виж, Венци ти предлага безплатно. Да, ще почерпи. Да. Той взе само 3. То пази, че Днеска отслабна. 3, утре 10. То така става. При мен имат обратна. Така ли? Ми да, виж го отслабнала. Да, бе, Вчера ми вика, тук яде някакви торти, еклери, днеска сутринта лазаня. Да. Пък гледай го. Кажи То какво. с тия лазани и нещо, много почваш да отслабваш. Да, яш фъстъчно масло. Яш, Калорична лазаня. Да. трябва да е висококалорична, значи. Конското е нискокалорично. Значи трябва нещо с свинско, ама с кожичка, така да е помазано. Виж сега, ние си купуваме пиле и ще взимаме месото, на теб ще оставяме кожите да ги ядем. Да, Право взимаме. да бе, не, лаваш е прекалено здравословен. Циганска баница. Трябва да е такова питка за дюнер. Арабска питка. Хубаво варена в мазенката долу. О, да, задължително. Сега ти са прияден, нали? Не съм гладен. Не си. Странно. Сега ще вземеш една Значи ние кутия с като гледаме линдор. някакви видеа с него, белащица. само колко ми се еди дюнер. Сега ще си взема и дюнер. Много искам сега да запаля колата да отида да си взема дюнер. Ти една кутия с линдор бомбоните, дето от белащица, да бяха Не ги е престояли изяла, една още не ги е година. изяла. Не си ги изял. Срам, разбираш. Що? Защото викам си сега тук, там да изям бомбони всичките, да остана и буклук, нали. Те бяха си изтекал срок на годност малко, ама... Аз си бодвам лека по лека. Много бомбонче по бомбонче. Долу си, защото такива малко ме компенсира. Викаш по-нормално да изглежда. Да изглеждаш като нормален мъж, трениращ. След това тук да го фана. Дигна ли? Не бе, аз ще се оправя. Я пробвай другия път. Кой е повече за гърдите? Ето, тя е сравнително чиста, виж, е това как се движи. После като фане другото, движи най-вече рамото. Ти нещо друго, освен тази лежанка, имаш ли да правиш? Помнете ми да ги извада тези кила. Едната ще дигне леко от тук, другата леко от там. Името направо го дигна. Аз не успях даже да го такова. Да, ти съвсем леко тук. Даже не бутнах. Исках да бутна. Ма то това беше много леко. Аз мислех, че е тежко. Ма Венци, добре, повече се напъваш от предните пъти, в които съм те виждала да тренираш. Тя като взимаш витаминки, имаш мотивация. Дойде му силичката и...
май сме готови с това. Да, готови са. Да. А вие средно рамо нещо? Еми, принципно щяхме да правим много наистина. Ами това ни е горе-долу тренировката за горна част. И сега ще се разтегнем и малко кардио. Ще донеса витаминките за възстановяване. Дай ни малко и на нас, че Да, много се сподели малко. изморихме. А, ще напочерпиш. Не, той се иска да натества. Няма да ни ги даде наистина, ама иска да натества. Аз си знам. Ай. Ай. Чао!